Здравейте! Казвам се Янка Чакова и ще покажа една практика за деца втори клас. Така, здравейте деца! Днес с вас ще влезем в интересния свят на йога. Знаете вече нашите правила, тъй като сте идвали, тъй като се познаваме вече. Всеки от вас трябва да е точно върху неговото килимче. Трябва да спазваме тези правила. Трябва да не отиваме в килимчета на другарчето си. Трябва да не викаме на постелките, да си говорим тихо, ако има нужда, да ни закачаме другарчето до нас и, разбира се, да се обърнем навътре към себе си. А за да бъде интересна йога и за да бъде полезна, аз ви предлагам днес да си поговорим за сезоните. Ние живеем в България. Сезоните в България са 4. Сега, в момента, при нас е цветната есен, разбира се. Есента е красива, с много багри, с много цветове, понякога слънце, понякога облаци, но какво се случва? Основно облаците заемат по-голямата част от небето. Птичките, щъркели, лястовици отлитат на юг. Те са топлолюбиви и заминават в топлите страни. Навън задухва вятър. Събираме ръчичките и ето, вятъра в страни, навеждайте оцето, задухва вятъра в ляво и в дясно. Облачетата, те са сиви и понякога започват от тях да падат дъждовни капчици. Вдишваме и капчиците падат надолу, изтишваме. Още веднъж. Вдишваме и започват капчиците лека по лека да падат надолу. По същия начин и листенцата от дърветата. Вдишваме и те танцуват надолу. Танцуват. Още малко. Вдишваме и листенцата падат надолу към земята. Какво става през есента? Ами през есента всички животинки се готвят за зимата. При нас остават домашните любимци. Заставаме на 4 лапички и това е котенцето. То си остава при нас. Хайде внимателно, извиваме гръбче, вдишваме и изтишваме. Извиваме гръбче, вдишваме и изтишваме. Още малко. Вдишваме, изтишваме. Още веднъж коте и изтишваме. Освен котенцето, при нас остава и кучето. Обръщаме пръстите на кръченцата, дупето нагоре и ето, ние сме в поза куче. Куче, гледащо надолу. Натискаме петичките. Главата и раменете навътре. И просто дишаме. Това са нашите домашни любимци, които остават при нас. Дишаме. И отново сме на коленца. Дупето назад, отпущаме челцето и почиваме. След есента, кой е следващия сезон? След есента идва зимата. Каква е разликата? Капчиците вече не са дъждовни, а отгоре падат снежинки.
Навън става студено. Да разтъркаме ръчички хубаво. Навън е студено, започва да вали сняг и всички животинки са се скрили в тяхните хралупи. Катерички, ешковци, баба Меца спи зимен сън. Разбира се, дръвчетата дори нямат листенца. Но в снега на полето можеш да видиш кой? Зайчето. Хайде да стъпиме на две крачета. Хубаво на цели краченца да стъпиме. Сложете първо ръчички пред вас, избутайте коленцата и да погледнем в полето. Ще видим ли зайчето? Как подскача и търси нещо за храна под дебелия сняг. Дишаме. И ето му ушичките и това е нашето зайче. Да пробваме да направим 3 подскока. 1, 2, браво на нас. 3. Зайчето се умори. Я да чуем зайко как диша. От толкова много подскоци и дишане започнал да диша много бързо. Сложете сега ръчички тук на вашето коремче и да направим дишането на зайчето. Дишаме през нослето и рязко издишваме. В йога се нарича капалабхати. Но ние с вас ще го знаем като дишането на зайчето или заешкото дишане, когато неговото сърчице бързо тупне и има очистено дишане. Хайде да повторим пак. Стягайте хубаво коремчетата при издишване. Хубаво да усетите колко много се е уморило и запъртяло зайчето. И последно правим още една серийка. И да починем. Да починем. Да се огледаме наоколо. Щом е зима и ние сме в полето, какво има друго? Има дървета. Но дръвчетата с голи клонки, просто затрупани от снега, мълчаливи, стоят и мълчат. Стъпваме на пръстчета, бавничко изправяме, отпущайте главичката долу, ако можете изправете коленцата, вдишваме и изтегляме тялото. И сега нека да се пробваме да направиме дърво. Ще остане ли върху едното кръче, а всеки от вас ще сложи другото страни. Свиваме стъпалцето там, където вие можете да се задържите. Важно е колянцето да отиде точно страни, а не напред. И там, където можете, слагате върху дясно кръче, свивате лявото и ръчички над главата държим. Това са нашите зимни дървета. Отпущаме. Разбира се, има дръвчета обърнати в другата посока. Значи да пробваме върху лявото кръче. Ще свием дясното. Колянцето отваряйте хубаво точно страни, а стъпалцето там, където вие можете да го сложите. Слагаме първо ръчички пред гърдите и задържаме горе. Нашите зимни дръвчета. Отпущаме. И
почиваме. Разбира се, когато минат зимните месеци, пристига пролетта. На пролет е красиво, на пролет е цветно, на пролет е слънчево. На пролет се връщат щъркелите, на пролет се връщат лястовиците, на пролет изгрява слънцето. На пролет пониква зелената тревичка. Хайде сега да отворим ръце и да погледнем нагоре към слънцето. Да издишаме. Още веднъж. Да отворим ръце и да погледнем нагоре към слънцето. Още веднъж за последно отваряме ръчички и поглеждаме нагоре към слънцето. А долу под нас е зелената тревичка. Да пробваме да се наведем към нея, надолу. Зелената тревичка. Изправяме се. Още веднъж вдишваме и сме надолу към тревичката. Така. И какво се случва на пролет? На пролет при нас се връща щъркелът. Хайде да се пробваме да направим щъркел. Върху дясното краче щъркелът стои на един крак. Лявото колянце напред. Събираме ръчичките и ето го щъркелът. Това му е клюнчето. И просто трака, трака, трака. Ако не можете да събирате ръчички, просто стоите. Ако не можете да удрите длани, отпущаме. Върху другото краченце свиваме напред колянцето като щъркел. И ето клюнчето. А ако движите ръчичките и това ви пречи на баланса, просто ги държите събрани. Отпущаме. Освен щъркелчето, на пролет при нас пристигат и лястовички. С вас ще направим лястовичка. Какво има лястовичката? Има крилца. Да разтворим ръце, да стъпиме на едното кръченце и просто да се наведем като птичка в полет. Това ще бъде нашата лястовичка. Дишаме. Отпущаме. Раздвижваме лекичко крачета и ще направим още една лястовичка на другото краче. Върху лявото стъпваме, изпъваме дясното назад и задържаме. Отпущаме. Видяхме лястовичките, видяхме щъркела. Какво друго можем да видим? Ами, можем да видим в полето какво? Скакалец, пеперуда, жаба. Всички животинки са се събудили, не излизат в полето и се готвят за новия живот. Хайде сега с вас да вдишаме. Муркаме се надолу. Клякаме. И сега ще отидем назад и ще легнем по коремче, за да направим скакалец. Лягаме по коремче, ръчичките покрай тялото задържаме. Вдишваме и отделяме тялото нагоре. Държим и дишаме. Отпущаме. Какво друго казахме, че можем да видим? Можем да видим жабка.
Слагаме ръчички върху лакти, свиваме хубаво кръчета, отваряме в страни и пущаме тялото. До там, докъдето можем. Бавничко връщаме, събираме много внимателно кръчетата и сядаме върху дупето. И естествено, една пролет не може да мине без пеперудата. Хайде с вас да направим пеперуда. За целта двете стъпалца събираме, залепваме едно до друго, придърпваме близо до тялото, изправяме гърба и първо пеперудката лети бавно, подскача от клонче на клонче. Още веднъж. И сега решава да обиколи всички цветенца и литва динамично, движейки крилца. Да раздвижиме ние нашите крилца хубавичко, хубавичко. Движиме крилцата. Движиме си хубаво крилцата. Да усетиме нашата красива пеперуда, събудена през пролета. И кой е четвъртият сезон? След като свърши пролета, идва лятото. Лятото е любимият сезон на децата, нали така? Защото през лятото е лятната вакация, естествено. През лятото слънцето грее силно, през лятото се случват най-щурите забавления на децата. И естествено през лятото се ходи на почивка. Любимото място за почивка на децата, това е морето. А какво има на морето? Има лодки. Хайде сега да направим лодка. Задържаме кръченца горе и ръчички. Стягаме и ето ги нашите лодки в морето. Пълно е морето с лодки. Рибарски лодки, туристически лодки, всякакви. Такива, с които се возят туристите, и такива, с които се хващат риби, миди и раци. Отпущаме, полягваме на пясъка. Прекрасно е върху пясъка. Топличко, слънчево, красиво. А какво има в едно море? Има риби. Събираме длани една до друга, поставяме отдолу, под дупето сядаме отгоре, вдигаме се на лакти хубаво, пущаме главичката. И ето ги нашите рибки, отваряме хубаво гърдите. Крачетата оставят изправени и събрани и просто дишаме. Различни видове риби в морето. Това са нашите рибки. Плавничко се вдигаме и лягаме за кратичко на пясъка. Я да помислим хубаво. Какво друго има на пясъка? Изпъвайте ръчички над главата, разтягайте тялото и плавничко да се вдигнем да разгледаме. Има какво? Ами има миди. Може ли море без миди? Ето ги нашите мидички. Те представляват две черупчици, които са затворени. Понякога между черупките може да се намери и бисерче. Понякога просто там живее мидата. Хайде ние да направим мидичката, да се изпънем и едната черупчица да се затвори върху другата.
право на нас. Ако погледнем в небето обаче, какво можем да видим? Чайки и гларуси. Свиваме едното кръченце близичко, лявото подхващаме дясното и ето, да направим нашите чайки в небето. Изпъваме кръченцето, отпущаме. Ще направим смяна. Свиваме дясното, сега пък ще направим гларусче. Хващаме стъпалцето на левия и дърпаме нагоре. Ето го гларуса. Отпущаме. Кръстосваме кръчетата и искам да ви попитам. Когато сме на морето, естествено, най-интересно от всичко е самото море, нали така? Какво има в едно моренце? Има вълни. Искате ли да се пробваме с вас да направим вълните на морето? Отваряме ръчичките в страни. И ще свиваме ръчичките и просто ще ги движим наляво и надясно. Това ще бъдат нашите умерени вълнички. Нали така? Всеки от нас е виждал бурно море. Когато вълните обаче станат много големи и тогава ни забраняват да влизаме в морето. Хайде да пробваме. Слагаме едната ръка долу. Ето я голямата вълна. Задържаме. Идва към брега. И се връща обратно. Вдишваме в другата посока. Идва втора вълна. Стига до брега, разбива се и се връща обратно. И така, разбрахте, че при нас в България имаме 4 различни сезона. Искате ли още малко да останем в лятото? Да легнем на брега и просто да подишаме и да почувстваме морето и пясъка около нас. Затваряме очички и слушаме шума на вълните. Слушаме чайките, слушаме гларусите, мидичките, които си говорят, рибките, които пляскат с опашки. Тази песен, която морето всяко лято нашепва, когато изгрее слънцето, когато стане топло и когато всички ние сме там, на морския бряг. Дишаме и просто слушаме. Да отворим бавно очички, да се изправим, да задържиме малко слънчева топлина между дланите си, за да ни топли през всички останали сезони. Когато лятото си тръгне, събираме топлината, съдържаме до себе си. Намасте! Благодаря ви, скъпи приятели!